Да, Fix Quadrat Turbo GT е уникален заради бързото си втвърдяване. Само след 3 часа то достига пълната си сила от 400 кг на 10 квадратни сантиметра. Това означава, че парче с размери 10 на 10, залепено с нашето лепило, може да поддържа обект с тегло 400 кг, например малък електромобил или мотоциклет. При размер 30 на 30 имаме товароподемност от 3,6 тона и бихме могли да окачим малък ван или малък багер. Високата якост е възможна благодарение на специална формула, която се втвърдява бързо при излагане на влага, което позволява залепените части да се използват пълноценно за много кратко време след монтажа. За да осигурите пълно втвърдяване, нанасяйте лепилото на ивици или точки, като позволите достъп на влага. Също така, избягвайте нанасянето на прекалено голямо количество продукт.